Продължава. Как да кажа, идеите, предложенията за Сатоши символ, защото нали отново биткоин днес ако е 19 000 долара, колко ще е, като стане 100 000, 200 000, 1 милион долара, абсурд, кой ще говори биткоин? В смисъл, трябва да си милионер за да говориш биткоин, всички ще говорим Сатошита. Колко Сатошита имаш? 50 000, 100 000, 1 милион Сатошита, аз съм милионер в Сатошита, ще казваш, така нататък. Никой няма каза, аз имам 100 биткоина. В смисъл, 100 биткоина ще 100 милиона, абсурд. В смисъл, не че е абсурд, че има такива хора, но просто са много малко. Та, и нали сега човека, това му само дизайните, които е предложил. Общо взето е като 8 цифрата, но не завършена осмица. С другим започваме от тук, пишеме до тук и добавяме още една чертичка. Или втория дизайн, който предлага, ето този, който е общо взето същото, но без втората чертичка. И каза, нали, само секунда, анулирам това. И каза, нали, прилича на числата 8, но малка част нали, липсва от него. Много е близко до Делта символа. Подобно е на буквата Б в някои езици, което нали, може да символизира Б като биткоин. Лесно се запомня. Освен това има буквата S вътре в него. Нали, започваме от тук и ако свършим ето тук. Това реално е буквата S. И така нататък. И нали... This is the most original idea I've seen so far for sure. Защото нали, повечето хора, примерно там ония е символ и така нататък, пък това нали, определено, как да кажа, нова fresh idea. Да, ще видим какво ще стане и мислям без следната community. Точно това е, че биткоин, нали, по време на подкаст вчера го казах, един приятел ми вика, а биткоин, що няма реклама? Що не рекламират? Що биткоин не се рекламира по вестниците, по автобусите и така нататък? Ами биткоин не е компания. Биткоин не е, няма CEO, няма шеф, няма маркетинг отдел, няма нищо. Биткоин е един протокол, все едно интернета, що няма реклама. Интернет провайдерите си правят реклама, но самия интернет никой не рекламира интернет, защото интернет няма собственик. Та по същия начин биткоин няма собственик. И съответно това, което искам да кажа е, че съответно кой ще реши какъв да е символа за Сатоши, което нали е 100 милиона Сатошита са един биткоин. И няма кой да реши, няма шеф да реши. Пускат се едни предложения в интернет, вижда се кой взема най-много тракция, в смисъл най-много хората го харесват и започват да го съпортят, да кажат, е това на кефе, това ще бъде. И хората започваме да го използваме и всички заедно колективно решаваме, че това ще бъде. Не аз да реша, не е ти да решиш, не е Сатоши Накамото да решиш, защото е изчезнал от света от много години насам. Комьюнито, всички хора заедно по света, децентрализирано решаваме какъв да бъде символ.